What up, London? Здравейте, приятели, добрия стар Лондон. Днес е неделя, 28 април. Добре дошли във влога и ви вземам с мен заедно на концерт на Akon. Ако не знаете кой е Akon, не знам къде сте живели, под кое дърво и под кой камък, но Akon е любимия ми изпълнител от дете. Малко странно, нали? Но да, това е любимия ми изпълнител. И ще има концерт в Лондон днес от 7. Да хайде с мен да гледаме Akon. Освен в този влог Akon, ще видите и как се разхождаме из Лондон. Така че абонирайте се, харесайте. Много се вълнувам. За това без приказки, без нищо, действаме по задачките. Първо ще отидем да хапнем и после на концерт. А утре ще видите и разберете сами по-нататък в видеото. Седнахме в ресторант Street Burger на Гордън Рамзи и хапнахме по един бургер. Цената беше 18 паунда за бургер и картофки, но определено не бях впечатлена. Качих по-подробно видео в TikTok, ако искате да видите, но не препоръчвам това място. Все пак не беше лошо, но не беше и най-любимото ми там. Нека продължим напред към концерта. Току-що дойдох през сградата, къде ще се състои концерта. Намирам се на Apple Eventim и има огромна опашка. Вратите уши отварят от 7 часа, така че чувам да се наредя. Атмосферата е готина, интересна. Два дена подред се намирам на стадиони. Отивам на опашката и се малко се включвам пак. И часа е 6:05, да видим кога долу горе ще успеем да влезем вътре. Не се вълнувам се. Още отпред продават тениски за 20 паунда. Тениската е 40 паунда с уичера, но ми се струва малко излишно. Отдолу съм с тигрово, дано и той да е с тигрово, че да се мачнем. За каква опашка става на въпрос? И аз ще още чакам. 7:16 и аз вече близам. Да, ще покажа залата и по-късно вече как е минал. Така изглежда и залата, все още не е пълна, но ние сме нагоре. Там долу са и правостоящите, ето е и сцената, а вътре изглежда по този начин. Ето ми го и коктейла, 11 паунда. Готова съм да започне купона. Нека си поговорим малко за концерта. Диджея, който трябваше да подгрява събитието, беше доста слаб, не вдигна публиката както трябва и не ми хареса. Люче се, че нямаше много вложени пари в концерта, но пък Akon вложи сърце и душа, така че определено се заслужаваше в крайна сметка. What up? Както виждате, и аз се раздадох, имаше песни, които не знаех, но на тези, които знаех, кръщях с цял гърло и на другия ден нямах глас, но пък си заслужаваше. Добро утро, денят е втори, как сме в Лондон, зад мен пече красиво слънце и ние се насочваме навън, закусихме, събудихме се, аз все още пробуждам и нека ви кажа 2-3 думи за концерта, а след това продължаваме с разходка. Снощи беше доста готино, но изпуснах да ви снимам частта, в която отпред се бутаха много деца и трябваше да има разправи. Концерта беше уж от 7, но те първа вратите отвориха от 7. 8:30 дойде диджей, който подгряваше настроението и честно казано можеше да стане много по-рано да започне концерта, но както и да е, Akon излезе в 9 до към 10:30. Беше готино, човека се постара, определено за 51 годишен е много чевърст. Видели сте вече видеа, изкарахме се добре, доволна съм, че изобщо се реших да дойда и днес отиваме на разходка. Къде ще бъдем, какво ще правим, всичко ще ви покажа, какво ще хапваме, локациите ще бъдат на екрана, защото не мисля на всяко нещо да включвам веднага да ви обяснявам точно къде. Направил съм списъка и така да действаме по план. Хайде заедно из Лондон! Вече се намираме в Нотингън Хил
и оставям тук отново локацията, както ви казах и напреди. Къщите са красиви, интересни, определено добра локация за снимки. Ще пробвам да направим някоя друга снимка, сега ще ви покажа. И до тях се намира точно и Portobello Market, на който идваме в момента, така че вижте за каква красота говоря. Notting Hill беше близо до нашия хотел, затова първо се насочихме на там. Проверихме квартала, но след това разбрахме, че има и маркет. Тъй като все пак маркет е кръста на гъбите, имаше доста такива, много плодове, зеленчуци, различни неща, като един нормален маркет. Беше интересно да се види и имаше само хора, които са местни. Нямаше много туристи и се заслужаваше да се разходи човек там. Много чанти, магнити и какви ли не други неща, които сега ще ви покажа малко по-нагледно. Още в началото на Portobello Market може да видите, че има супер много магнити. Тук има и картички, цената е 2 паунда за 10 броя и магнити 4 броя за 5 паунда. И продължаваме сега да разгледаме, но малко като битак. Нищо особено за сега. Ако има нещо, което ми хване окото, ще ви го покажа. Но долу-горе така изглежда Portobello Market. Намираме се на Maida Vale, Little Venice. Виждате, тук може да се стигне и с транспорт, като метро, но ние дойдохме пеша и сега ще ви разходя на около. Повечето големи градове, които съм била, винаги има малката Италия и по-точно малката Венеция, както в Лондон. Виждате какво представлява, лодки, заведения, приятно е за разходка и ако искате да не ходите по забележителност, както ние чак толкова много, определено може да изкарате един следобед там, да пиете една бира или кафе и да си прекарате добре на хубавото време като нас. Разхождайте ги се в малката Венеция, виждаме Падингтън. Вече се намираме в техния квартал Падингтън. Много е сладък и е символ на Лондон. Следващото нещо от списъка е Abbey Road. Тук всъщност е пътеката на Beatles, пешеходната, където виждате тази снимка. Много хора я правят подобна. Ето, идват, снимат се. Не е някаква много важна забележителност, пък е нещо интересно. В ляво всъщност има къща музей, отделно има и магазин с техните албуми. И да, който шофьори минава през тази пешеходна пътека, горките хора. След доста ходене, вече се намираме пред Camden Market и отиваме да видим какво интересно може да намерим тук. Изобщо не сме били на туристически атракции днес, което много ми харесва. Разходихме се из интересни улички, много спокойно, много хубаво време, доста позитивно си изкарваме. Аз сега влизам вътре да видя дали ще си избера нещо, така че хайде влезем заедно. Влизаме и първото нещо е да видим този кон. И така изглежда маркета, доста симпатичен. Тениски, магнити, даже са по-надълга вера, тук 6 за 5 паунда. И сега ще видим дали ще се спрем на нещо, ако не продължаваме към следващата локация. От всички маркети, които видях за тези 2 дни, определено този беше най-добрия. Ако искате да видите нещо подобно, този път имаше и много туристи, както ви казвам по-нататък. Този маркет има изключително много храна, изключително много хора и голям избор. Определено, ако идвате в Лондон, го посетете, ще ви хареса. Доста по-различно е от другите забележителности, които може да видите. Локацията виждате на екрана. И супер много народ. А е понеделник след обяд. Ако до сега не вървяхме на туристически места, определено сега сме баш в навалицата и отиваме да търсим фишен чип за обяд, нещо 4 след обяд, де? Да, готино. Хубаво настроение, задължително посетете. Посещавали сме Лондон и преди, както ви казах вече. Забележителностите не бяха най-важното нещо, което исках да видя. Исках да разгледам самия град и малките улички, които не бях посещавала преди. И този път със сигурност много повече ми хареса, отколкото предните пъти, когато съм виждавала града по този начин. Маркетите в Camden Town намерихме и локацията за хапване, където много исках да отида. Попис Fish and Chips. Води се една от най-старите локации в града за Fish and Chips, а цената на голямата порция беше 22 паунда, а по-малката порция беше 19 паунда. Идваше със сос тартар. Беше вкусно, но отново не най-доброто, което съм яла все пак. И бих повторила, ако ме питате честно, готино беше, добре си изкарахме. Имаше много автентичен интериор в заведението, много украшения и декорации, а малко по-надолу по улицата вече беше време и за любимото ми кафе The Blank Street, което има и в Ню Йорк, и явно и в Лондон, така че Лондон успя да ми се издигне в очите, може би не заради големи важни причини, но пък поне кафето успя да ме зарадва. Оттам се насочихме вече към централната част на Лондон, вече сме на Оксфорд Стрит. Да се залагаме да ви разкажа какво всъщност следва да посетим и къде се намираме.
Намираме се в Чайнатаун и влизаме да видим какво ще спрем за хапване. Приготвила съм 10 паунда и ще видим какво точно можем да си купим. Място, което не ми хареса през 2019, беше Чайнатаун, но този път на втори прочит имах различно мнение. След TikTok видях, харесах места за хапване, така че гледайте какво хапвам за 10 паунда. Първата ни спирка е Чайнатаун Бейкър и хайде да видим какво ще изберем. 4 от тези рибки, 2,50. 10 от 10. Аз съм фен на корндог, така че следващата спирка е корндог място, което се казва Бъскин и е много известно. Да видим заслужава ли си хайпа или по-точно хваленето му. Корндог едничка и семява само в Америка. Знам, че в България има, но не съм опитвала. В крайна сметка, точно този, който опитах от това заведение, не ми хареса. Беше много странен, супер тлъст и дебел. Кашкавала не беше вкусен и за цената си мислех, че е добре, но не беше чак толкова добре, колкото вярвах. И долу-горе излезе към 15 на лева, 6 паунда, което не е малко, така че не препоръчвам. Малко извън духа на Чайнатаун, но въпреки всичко за 2,50 толкова. Този огромен круасан, който намерих в някакво фенси място срещу Чайнатаун. Въпреки всичко се вместихме с 10 паунда, така че... След Чайнатаун се намираме вече и в Covent Garden, разходихме се малко и там, след това се пуснахме по Националната галерия, по големите и красиви улици на Лондон, времето беше прекрасно, топло, слънчево, отново не мога да повярвам, че говоря за този град. Така ще зърнем Биг Бен за първи път заедно, като не е опакован, не го виждам все още. В момента зад мен е Биг Бен и минаваме по моста, като срещу мен всъщност е Лондон Ай. Там съм се качвала вече през 2019, когато още не снимах, за съжаление. И продължаваме с нашата разходка към Tower Bridge, където всъщност ще приключа днешния ден с разходките. Ако не сте забелязали, много не сме сядали по заведение да ядем, защото тъмта хапнахме много стабилна закуска, след това fish and chips, след това кафе, след това... в Чайнатаун тези неща и даже не знам дали вечерта ще хапнем нещо, но ще държа в течение. А сега малко гледки. А на този мост, ако минавате някога, внимавайте, пазете багажа. Като гара Левски пазете багажа, но на моста е така. Ето зад мен колелото и тук е Биг Бен. Красиво е, сега няма да ви лъжа. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. Един час ходене и вече сме до Tower Bridge. И така ще приключа днешния ден. Разходката беше много приятна, времето също. И няма да се вечеря, но пък сега ще ви покажа как изглежда настроението в момента. Предния път, като бяхме в Англия, отидохме ето тук в Sky Garden и гледахме залеза, но днес избрахме да видим Tower Bridge малко по-отблизо. И тук може да се разхождате, да сядате и да разглеждате всичко наоколо. Според телефона ми в момента сме направили 39 000 крачки за деня, което е изключително много. Мисля, че отдавна не бях правила толкова. И винаги като съм в Лондон, винаги крачим супер много, защото не си хващаме транспорт. Но ако не искате да бъдете такива гламави глави като нас, по-добре вземете Oyster Card, тя е 7 паунда и в момента в който я използвате, плащате еднократно само 7 паунда на целия ден. Утре ще пълним с такава карта, до обяд сме в Лондон, а след обяд имаме към летището, тъй като е доста голямо и не искаме да се случи случка. Та утре към 9 излизаме, до към 1, пак имаме 4-5 часа, където ще разглеждаме, ще обикаляме. И ще видим къде ще ходим. По принцип се иска в един Broad Market да отидем, както съм набелязала отдавна. И да, ще разберете и ще видите какво ще е, но да, ще се видим утре сутрин направо. Закусвам от хотела и се включвам веднага след това. Добро утро, приятели! Днес е ден 2 от разходката в Лондон. Зад мен е катедралата Свети Пол. И сега отиваме да се поразходим преди полета ни, който очаква в 5 часа. Ето я и зад мен, много е красива. Аз отивам към Primark всъщност да върна две от нещата, видях, че са отцапани, затова ще включам малко по-късно, а сега малко красиви гледки за вас.
Вече свършихме с Primark, размених си панталона, който ми беше голям и за жалост. Върнах обувките, защото на никой не му допаднаха. Но след като свършихме тази тегава работа, тръгваме отново към Чайнатаун и след това към места, които до сега не сме посещавали, така че ай. Вече сме в Чайнатаун, честно казано всичко отваря след 11-12, имайте го предвид, в момента е 10, така че бързо се изнизваме от тук и ще търсим следваща дестинация. Но да, изобщо не е толкова пълно с хора, колкото вчера и още отварят лека по лека и зареждат магазините, така че ако идвате, гледайте следа. Националната галерия е зад мен и продължаваме с разходките. Времето днес е още по-хубаво даже от вчера, за разлика от това в България, но пък тук е неприятно. Но не повярва човек, че го казвам това за Лондон. Стигам до маркета, ви показвам, че е тук по реката, точно до нея се намира и къщата на Уилям Шекспир и е музей, който може да посетите и със сигурност съм убедена, че ще ви хареса. А ние сме като смазани след вчерашните 26 км, краката едва ми държат и вече сме на 8 км, но продължаваме напред, за да стигнем маркета и после да вървим към летището. След толкова много вървене сме пред Broad Market, нямам търпение да видим. Доста го хвалят и да хапнем най-накрая, преди да излетим от Ингланд, Мингланд. Най-разпространеното място на този маркет всъщност са тези ягоди покрит с шоколад. Цената им е 8,50 паунда. И хората купуват като луди, винаги има огромна опашка. И да, това е най-най-известното място. Няма как да ги сбъркате. Аз лично няма да ги опитвам, защото съм работила такова нещо 3 години, но исках да ви ги покажа. Ето ги и тях. Супер известни и популярни, така че ако сте тук, питайте ги, на мен не са ми нищо впечатляващо, защото съм ги яла много време. Друго много известно нещо тук в Лондон, като цяло е тази марка Bread Ahead. Може да я видите, те предлагат сладки неща и имат също щанд на маркета. Освен за хапване, което приготвят пред вас, има и доста неща, които може да се купите от фермерския пазар тук. Но долу-горе цените не са никак евтини, явно тук се уважава такова производство, но все пак ние решаваме да се върнем да видим към хапването нещо да си изберем. Различни култури, хапвания и много нарко. Ето освен ягодите, тук може да вземете и фреш, който е 3,50 паунда. Съм заклювала отдавна, че се пробваме The Black Pig сандвичите, които навсякъде са гръмнали в TikTok, да видим дали се заслужават хайпа. И сега вървим натам. Ще видим, мисля, че са доста скъпи, но дано си заслужава. Като цяло цените в Лондон са добри като число, но ако ги обърнете в лева са скъпи. Примерно една бира, голяма бира е 7 паунда, което е много. Но долу-горе се ми показва, вчера фишен чип са 19 паунда, който е 40 лева. Сега отиваме да видим този сандвич колко пари ще ни оберат за него. Наредихме се на опашката на The Black Pig. Ето ги цените. Ще опитаме най-известни им с пармезан. Супер странен факт за мен, обожавам да чакам на опашки, обожавам да си поръчвам интересни неща и този сандвич го гледам от 2 месеца насам, нямам търпение да видя дали се заслужава. 11 паунда, даже очаквай да е по-скъпо, деца вика манджи пианджи в София е 20 лева, така че да видим дали тук се заслужава цената и сандвича. Води се, че е със супер много пармезан, аз съм страшен фен, почвам да поръчвам и се включвам веднага за вас. На мен след около 15-20 минути стади опашка. Между другото, въобще не съм чакала, това е и сандвича, виждате го, изглежда доста добре. Да вървим да седим да го опитаме. Навалицата е страшна. Хапнах за 11 паунда и не се заслужаваш. Никога не е късно за десерт, затова се спирам тук на Humble Crumble да видим какво ще си избера. Доста е известно, цената е 60-50 паунда. Навалицата е огромна, отново опашки. Така изглежда за 7 паунда това, което ще опитаме. Все още нямам представа какво е. Малко прилича на каша, ябълка, канела и някакъв топъл сироп. Време е да тръгваме към следващия маркет, преди всъщност да си хванем влака за Станстед, така че нека отидем там и после ще се включа да ви разкажа какво мисля и какво остана да видим, което не можахме. И да, деня е почти към своя край. Намираме се на Liverpool Street. Доста хора, доста модерно и доста натварено. Това имам да кажа за лом. Боровинкова матча лате. Да. Намираме се на гарата и е време да потеглим към летището. Хващаме си бързия влак, който е 35 лева на човек.
и от Ливърпул Стрит. В момента може да изберете три станции, от които да тръгнете. Ние тръгваме от тази към летището и после към София. Двете места, които не успяхме да посетим, ги виждате в момента на екрана. Не отидохме до маркета, тъй като се забавихме докато вземам кафе, но самолетът е от 5, в момента 2:20 и това от мен. Ако има нещо друго, съм сигурен, че ще го включа по-късно. Надявам се да ви е харесал, да ви е по-интересно. Абонирайте се, харесайте и ако искате още нови приключения, пишете ми долу в коментар. И така, дългоочакваното пътуване до Лондон и Манчестър приключи. Благодаря ви, че останете до края на двете видеа. Надявам се да са ви били полезни. Ако не са били, погледнете предното видео преди това, където ви обяснявам по-подробно за самото организиране. Сигурен съм, че ще намерите нещо важно. Бързия влак стигна за около 50 минути, повозихме се, качихме се самолета на време и се прибрахме в София. Това беше и до нови срещи и до нови приключения.